Община Стара Загора започна принудителното събаряне на незаконните постройки от източната страна на улица Витоша до стрелбището на град Стара Загора. Местната администрация бе уведомила всички собственици, че до днес те са могли доброволно да премахнат незаконните сгради и да извозят строителните материали. Ние сме предложили вече вариант. За съжаление, никой от тях не иска да излезе от квартала. Предложили сме социални жилища на всички, които отговарят, разбира се. Имате адресна регистрация в Стара Загора. Много от тях имаме информация, че са пришелци от Сливен, от Ямбол, от Нова Загора и че различни лидери в квартала им отдават под наем постройки, които са построени незаконно. Така че ние си вършим работата и смятаме, че това е правилна акция в посока на законността. Не може да продължава това гето да съществува, да има замърсяване в града, възможност за възникване на епидемии. Видяхте и по време на така пандемията, че основните източници бяха именно в тези гета и квартали. Къщите, които се събарят, в повечето случаи наистина са масивни. Според собствениците им, те са изградени преди повече от 20 години и е можело да бъдат узаконени. Според кмета обаче това няма как да стане, защото се намират в парка Борова гора, а там строителството е забранено.